гладни в Созопол, решихме да хапнем в Котев. И това са салатките. Я кажи за това е салатка, Буки. Салата бай Иван. Доматчета, сиренце, чубрица с такива крутончета и червен пипер. Това и кьополо има по средата. Чучицата е малко оскъдна. Колко беше бъкшата салата? 15 кинтама. 15 кент. Ами да, смисъл като цяло има това е кьополо. Доста е готино, но се кефа, че имат такава сол. Нали, това е много важно за мен, не се шегувам изобщо, аз даже съм го споделял. Имат и много готини зехтин и балсамов оцет, но това беше 12 кинта, имаше още едничко такова, малко е скъп. Не си за цена качество, аз съм доволен, но е най-дека по-скъп.